Защо 60% от еврофондовете за България рискуват да останат неусвоени? Какво стои между милиардите и реалната промяна? И 2025 година ли е моментът, който ще ни изгради или ще ни провали? Часовникът тиктака. През 2025 година над 30,5 милиарда евро от ЕС трябва да влязат в България. Това са страшно много нули, достатъчно за да модернизираме инфраструктурата, енергетиката, здравеопазването, дори училищата. Но ето къде е уловката. Тези средства са свързани с трудни реформи. Представете си дигитално правителство, по-чиста енергия, по-добри болници и по-справедлива съдебна система. Звучи страхотно, нали? Но рискове дебнат от всякъде. Политическите борби и мудната бюрокрация могат да замразят парите. В най-добрия случай България ще усвои 75% от парите, което ще доведе до вълна от инвестиции и растеж. В най-лошия, по-малко от половината ще бъдат използвани, реформите ще закъсат, а доверието ще пострада. И така, европейските милиарди ще тласнат ли България напред или просто ще увеличат купчината с документи? 2025 година не е просто поредната година. Това е стрес-тест за бъдещето на България. Очаквайте продължение.